Здравейте! Аз съм доктор Пепеолов и ми е приятно, че отново ще бъдем заедно в училището за родители на сайта Дечко.бг. Тази вечер искам да ви запозная с едно инфекциозно заболяване. Това е епидемичния паротит. За ушката, както казват хората. Това е вирусно заболяване, характеризиращо се с подуване на една или повече от слюнчените жлези, обикновено паротитната. Заболяването се причинява от специфичен РНК вирус, известен като рубула вирус, който е от рода на парамиксовирусите. Вирусът съдържа едноверижна рибонуклеинова киселина, заобиколена от обвивка. Едната от двете гликопротеинови съставки на тази обвивка е отговорна за промяната при инфекция и разпространението на вируса, докато другата е отговорна за синтеза на липидната мембрана на клетката гостоприемник. Подчертавам това, защото то е важно. Защото е важно да знаем, че всички вируси се размножават вътре в клетките на човека. Рубула вирусите могат да бъдат изолирани, т.е. доказани в вирусна култура от слюнка, урина, гръбначно-мозъчна течност, а чрез серологични тестове може да се определи наличието на отговора, на антитяло отговора от страна на имунната система на човека и така да се направи оценка за разликите между остро възникнало и оздравяващо състояние, според титрите на тези антитела. Паротит като заболяване има в световен мащаб. Хората са единствените известни естествени източници на паротитния вирус. С въвеждането на вакцинацията срещу паротит в случаите, значително на заразяване и заболяване намаляват, но все още има непълно имунизирани популации от хора, които се явяват огнища, разпалващи инфекцията у възприемчивите други лица. Въпреки че е нетраен, т.е. неустойчив на температура, ултравиолетово облъчване и дезинфекциращи средства, този парамиксовирус е силно заразен за неимунни лица и единствената причина за боледуване и развитие на епидемия от паротит. Позволявам си го да повторя. Хората са единствения резервуар на вируса на паротит. Начина на предаване от човек на човек чрез дихателните капчици, слюнка, прикашляне, кихане или макар и много рядко при директен контакт с вируса. В повечето случаи паротитът се среща в съотношение 1,5 към 1 мъже към жени, т.е. мъжете боледуват малко по-често. За входна врата на вируса се счита лигавицата на горните дихателни пътища. След първоначалното влизане в дихателната система, вирусът се размножава на местно ниво в тези пътища. След това следва разпространението му по кръвен път и тогава се задържа в прицелни тъкани, като например слюнчените жлези, каквато е паротитната жлеза. Но може да се установи и в извън слюнчени места, съдържащи жлезиста тъкан. Тези данни се основават на експериментално предизвикана паротитна инфекция от Хенли и сътрудници още през далечната 1948 година. Това е важно, защото заради това разпространение вирусът може да бъде изолиран още в начални стадии на заболяването чрез изследване на кръв. Споменах, че разнасянето му с кръвта из цялото тяло води до локализацията му в жлезиста тъкан, каквито са слюнчените жлези, но може и в извън жлезисти тъкани, каквато е нервната система. И неговото размножаване в тях предизвиква усложненията и на заболяването. Заради това локализиране вирусът може да бъде открит и изолиран не само от кръвта, но и от слюнчените жлези, от панкреаса, това е стомашната жлеза. Включително може да бъде изолиран и от кармата на болни от паротит кармачки. Какво се случва? При активиране на имунната система се изработват антитела срещу този вирус и те се задържат с години. Напомням, че тези антитела могат да бъдат изследвани. Наличието на майчини антитела обикновено защитават бебетата на възраст под една година от болестта.
Инфекцията с паротитен вирус могат да бъде и асимптоматична, т.е. да няма типичните за заболяването признаци и изяви. И това е в 20-30% от лицата. От тези с симптоматична изява, т.е. с изявените признаци, възрастните са склонни да бъдат по-силно засегнати в сравнение с децата. Паротита има инкубационен период от 16 до 18 дни, но може да се прояви и от 12 до 25 ден след контакт. Приемаме средно инкубационен период 21 дни. След този период на инфектиране следват така наречените продромални симптоми. Това са неспецифични признаци, не характерни за самото заболяване, а такива са висока или понякога и ниска температура, неразположение и нарушение в съня, мускулни болки, главоболие, безапетитие. Това може да продължи 3 до 5 дни. Понякога, след този първоначален симптом, следва развитие на симптоматиката в зависимост от това кой орган е засегнат. Най-често срещаният вид в 30 до 40% от всички пациенти и в 95% от тези с изразени признаци е засягането на паротитната слюнчена жлеза. При нейното засягане се прибавят и признаци, свързани с това, а такива са сухота в устата и намаление на слюнката, болки в предушната част, които се засилват при дъвчене и говор. Кожата над паротитната слюнчена жлеза е подута и лъскава, но с нормален цвят. Подчертавам това. Отока на жлезата е мек и еластичен. Поради отока на подкожната тъкан над жлезата, самата жлеза може и да не бъде опипана. В 70 до 80% от случаите, 1 до 3 дни след подуването на едната жлеза, се подува и другата паротитна жлеза, т.е. процесът става двустранен. При значителен отток и от двете страни, лицето и шията на болния се разширяват значително и все още старите хора наричат това заболяване свинка. Това подуване на паротитната жлеза може да продължи горе-долу 10 дни. Този възпалителен процес може да се потвърди с изследване на повишеното ниво на слюнчената амилаза. Въпреки че обикновено свързваме подуването на паротитната жлеза с епидемичния паротит, оказва се, че паротитният вирус вече не е най-честата причина за това подуване на жлезата. Други такива причини могат да бъдат различни вируси, цитомегаловируса, парагрипния вирус тип 1 и 3, вируса на грипа, както и на спин. Такова подуване може да възникне вследствие на различни бактериални инфекции, вследствие на различни лекарства и лекарствени реакции от страна на организма, както и промяна в някои метаболитни състояния на организма. В процеса на могат да бъдат включени и други жлезисти органи. Това са подезичните и подслюнчените жлези, задстомашната жлеза, наречена панкреас. Може да бъде включена млечната жлеза. При последователното въвличане в болестния процес и на други жлези, протичането на заболяването е продължително и има покачване на температурата при всяко ново засягане на жлезиста структура. Затова ще отделя и няколко минути да ви разкажа за пораженията в другите органи и системи. Една част от пациентите развиват и едностранен орхит, обикновено след пубертет. Орхита, това е възпаление на тестиса. Той се счита за най-честото усложнение на инфекцията при възрастния мъж. Обикновено следва възпалението на паротитната жлеза, но може да го предхожда или може да се развие и при отсъствието на такова едно увеличение на паротитната жлеза.
Обикновено се появява по време на първата седмица след паротит, но може да се случи и във втората и третата седмица. Двустранният орхит, т.е. засягането и на двата теста, се случва много по-рядко. А атрофията, т.е. загубата на функционалната тъкан следствие на този възпалителен процес на тестиса, може да последва орхита и е с по-голям риск при двустранното засягане. Обаче стерилитета е рядкост и може да се развие при заболяване след или около пубертетната възраст. Орхитът се изразява с висока температура, 39-40 градуса, с много силни и тежки болки в тестисите. Обикновено е придружен от подуване и зачервяване на скротума. Това е турбичката, в която се намират тестисите. Много често има гадене, повръщане и болки в корема. Високата температура и подуването на половите жлези обикновено отзвучават за една седмица, но може да продължат и до две. Описани са и случаи на засягане на простатната жлеза при мъжете, така наречения простатит. Описани са случаи на засягане на яйчниците, оофорит, както и на млечните жлези при жените. Дори при паротит е описано засягане на щитовидната жлеза. Друга съществена изява, нали, или усложнение, това е острия панкреатит. Това е възпаление на задстомашната жлеза. Панкреатитът се проявява с подуване на корема, много силни болки, висока температура, задължително гадене и повръщане. Той може да бъде доказан чрез изследване на серумните нива на липазата. Това подкрепя диагнозата панкреатит. Засягането на централната нервна система обаче е най-честото извън слюнчено усложнение на това вирусно заболяване. Неговата изява е най-често като асептичен менингит, а не като енцефалит. Това усложнение възниква до три пъти по-често при мъжете в сравнение с жените. Може да предхожда паротита, но може да се появи и при липса на клиничните изяви на паротит, за които говорих досега. Обикновено се появява в рамките на първата седмица след набъбване на паротитната жлеза, ако тя е увеличена. Асептичен менингит е наблюдаван при до 10% от пациентите с анамнеза за паротит. Този процент се увеличава на 50% при пациенти без подуване на паротитната жлеза. Характерните изяви на засягането на централната нервна система обикновено включват много силно главоболие, което при децата се изразява с силен писък. С писък, не плач, какъвто обикновено познават родителите си. Много висока температура с треска. Почти непрекъснато гадене, почти непрекъснато повръщане. И други такива симптоми, които лекарите обикновено наричаме симптоми на менингорадикулярно дразнене. Има значителни провени в нервната система. Може да има гърчове, парези и парализи на части от тялото. Паротитът е диагноза, която може да се поставя лесно от данните, събрани от родителите. Особено при контакт на болен с залъжка. И при типичните изяви. Вирусът може да бъде изолиран и доказан в клетъчна култура от носен гърлен секрет, както и кръв и течност обикновено 7 дни преди и до 9 дни след появата му. Други такива тестове са PCR или полимеразна верижна реакция, която може да се използва за откриване на вирусната рибонуклеинова киселина. Това, разбира се, води до бързо потвърждение на диагнозата, но обикновено се прави с научна цел. Понякога се изследва гръбначно-мозъчна течност и това е част от диагностицирането на инфекцията при засягане на централната нервна система.
Споменах в началото, че паротитната инфекция може да се потвърди, като се изследват и нарастват паротит специфичните имуноглобулини G при остри състояния. А повишението и позитивирането на имуноглобулините M се появява при оздравяващ процес. Няколко думи за лечението. Лечението е симптоматично. Обикновено се препоръчва постелен режим. Могат да бъдат използвани обезболяващи средства, средства свалящи температурата. Хубаво е да има комбинирани витамини, особено витамин С. Добре се понасят и се подпомага преминаването, по-лекото преминаване на заболяването с поставянето на загряващи компреси на подутите паротитни жлези. При засягане на тести се носи повдигаща превръзка. Основното обаче е профилактиката. Профилактиката се провежда с имунизация. Използва се тривалентна ваксина срещу паротит морбили и рубеола и се прилага на деца на 13 месечна възраст като първи прием с последваща реимунизация на 12 годишна възраст. Разболелите се от хепатит се изолират в дома си до спадане на отока на слюнчените жлези и се считат за незаразни 9 дни след появата на този отук. А тези, които са били в контакт с заболял от паротит, обикновено ги наблюдаваме за 21 дни, през което време, ако покажат признаци на заболяването, ги приемаме, че са се разболяли, а ако не покажат, приемаме, че няма да се разболеят. При пациентите обаче със специфични осложнения може да се изисква това наблюдение и лечение да става в болница. А болните с изяви, освен на паротит, с такива свързани с централната нервна система, бъбреците или сърцето, или засягане на панкреаса, изискват задължително лечение в болнично заведение. Споменах, че основната част на профилактиката е паротитната инфекция, въведената в нашия имунизационен календар, задължителна ваксина. Това, между другото, е задължително и почти във всички страни в света. Не бих искал да влизам в спорове относно предимствата и недостатъците на ваксинациите и ефектите от ваксините, но повечето проучвания в световен мащаб потвърждават значителното намаление на някои инфекциозни болести, които водят до инвалидизация, както и до изчезването на такива, каквото е едрата шарка, вариолата. Благодаря ви за вниманието и за отделеното време. В следващите минути ще отговоря на някои въпроси, поставени от вас, свързани с заболяването епидемичен паротит. Въпрос на Василиса. Преди време детето ми получи подуване от едната страна на лицето си, което обхвана и шията. Два дни преди това имаше и повишена температура и хрема. Започна и леко покашляне. При прегледа лекарят ни установи и каза, че това са оголемени лимфни възли, вследствие на възпалителен процес в горните дихателни пътища. Въпросът ми е, как се различава подуването на шията при паротит от това при други инфекции? Благодаря за въпроса на Василиса. Поставянето на диагнозата или определянето на заболяването като епидемичен паротит наистина не е толкова сложно, особено ако има контакт на детето с болен от паротит или е развило повечето от симптомите на паротитната инфекция. Отока и подуването на шията може да се наблюдава и при реакция на лимфните възли в областта на шията. Разликата между двата е, че отока при паротита е съпътстван и от зачервяване на отвора на паротитната жлеза в устата на пациента, както и по-силно изразената болезненост при дъвчене и говор. При опит от страна на лекаря, преглеждайки детето ви, да опипа самата паротитна жлеза, болката се засилва. А самата паротитна жлеза, ако я опипа, разбира се, е уплътнена. Но при съмнение от негова страна за
заболяването инфекциозен паротит, той може да направи необходимите лабораторни тестове, за да докаже тази инфекция. За тестовете споменах в лекцията. Обикновено се изследват специфични имуноглобулини за паротитен вирус. Надявам се да отговорих на въпроса. Следващ въпрос, зададен от Пепа. Мит ли е, че болестта паротит е водеща при стерилитета при мъжете? Страхотен въпрос. Благодаря на Пепа за този въпрос. Причините за стерилитета при мъжа са много и най-различни. Свързани с малформации, болести на тестиса и семепроводите, инфекции, не само паротитна, но и много други, наранявания, някакви генетични промени и отклонения, както и подчертавам на много общи фактори, като тютюнопушене, прием на повече алкохол, стрес. На този фон и при наличието на добра имунизационна покритост, както и много по-рядкото засягане на тестисите при паротит и поради по-лекото му протичане, разбира се, болестта инфекциозен паротит не е водеща причина за стерилитета при мъжа. Според някои данни от световната статистика е известно, че на 100 000 болни с урхит, т.е. засягане на тестиса, само 4-5 момчета развиват стерилитет. Осложненията на паротита ги споменах в лекцията. Възпалението на тестисите, т.е. урхита, яйчниците при жените, възпалението на централната нервна система, менингит или енцефалит и на панкреаса, т.е. зад стомашната жлеза. Кое е особеното обаче? В 96% самото паротитно заболяване протича без осложнения. А от останалите 4%, които развиват осложнения, 5% могат да останат със стерилитет. Малко статистика от около 200 000, 20 000 души, колкото бяха засегналите преди време от епидемия, от епидемичен паротит. 4% са 800 човека с осложнение. От тях 5%, това са около 4, които са развили урхит. Което значи, че преболедуването от паротит не значи задължително стерилитет. Повтарям го. Не всеки мъж, който е преболедувал от паротит, не може да създаде семейство и да има деца. Водещи са другите фактори за стерилитета, а не преболедуването. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че и по време на лекцията сигурно са възникнали някакви въпроси, които може да зададете чрез сайта dečko.bg и в най-кратки срокове нашите сътрудници ще ви отговорят на въпросите. Благодаря ви още веднъж за вниманието и за това, че бяхме заедно с тази лекция. Искам да ви пожелая спокойствие и най-вече здраве при отглеждането на малките деца. Приятна вечер!